Здравейте, симпатяги! Представям ви новото видео. Този път няма да е за катерене, бягане и всякакви такива активности, а този път ще бъде за почивка и за нашата семейна почивка в Гърция и в Банско. В момента пътуваме към Кърджали. Тази вечер ще останем да спим там, поради факта, че от Русе до където ще бъдем в Гърция, малко по-нататък ще разберете, са около 8 часа и половина и с децата не е много приятно да се пътува толкова време. Така че решихме да останем тази вечер в Кърджали, да спим в едно хотелче и утре сутринта рано тръгваме за Гърция. Тоест разполовяваме пътя, да е по-удобно и за нас и за децата. След Гърция обаче ще направим една планина, не Балкан, планина, защото Балкана е стара планина, но ние няма да сме в стара планина и ще бъдем в Банско, Пирин, точно така бъде, Пирин, не е Рила, Пирин. Добре, ще бъдем в Банско, между Пирин, Рила и Родопи, айде така да го нарека разложка котловина. Така че очаквайте от мен доста добри кадри от плажовете, където ще бъдем, къде ще бъдем настанени в Гърция и в Банско. Доста пейзажни кадри, разходки, така че живи и здрави, ще се видим малко по-нататък. Добро утро! Намираме се на бензиностанцията преди Маказа, граничния пункт, където ще влезем в Гърция, и тук се изчакваме с нашите приятели. Даже виждам, че колата е тук, даже идват. Ще зареди най-вероятно и потегляме след малко надолу. Очакват ми около 350 км в Гърция каране и може би 4 часа път. Доста магистрално каране имаме, така че се надявам да стигнем на време, да няма проблеми, всичко да е перфектно по трасето и така, до скоро! Здравейте, вече сме в Гърция. Преди малко пристигнахме, хапнахме и сега малко време да мине, че още не може да се настаним в апартамента. Оседнали сме в едно апартаментче, точно зад мене се пада някъде, може би на около 200 метра пешеходно. И към 2 часа ще се настаним. Има доста хора, намираме се в Неос Мармарас. Внимателно, Боби. Сина ми тук нещо се качва по скалите. След малко се настаняваме, ще ви направя една презентация на апартамента и по-късно отиваме към плажа. Няма много хора на плажа, гледам, че дърите платената зона са доста заети, свободната много хора няма, но нашата почивка започва сега. Така както споменах, това е голямата тераса с гледката към морето. Има и голяма маса. И жена ми тук почива. Сега ще ви покажа, има една баня, външна на терасата, много интересна. Баня на терасата. Щом са решили, но е доста удобна, особено ако сте с пясък. Между другото, входа е направо на терасата се излиза и от тук вече влизаме в апартамента. Като имаме една спалня, всичко е необходимо, телевизор, кърпите са в нишата. Това е коридорче с кухня, като съответно кухнята е хладилник, печка, котлони, мивка, пералня, съдомиялна, малко нещо, шкафовете явно не са добри,
Кафе-машина с Неспресо капсули, шейкърче за фрапе. Тук има друга посуда, сега да ви отварям навсякъде, има чини, чаши и така нататък. Това е спалня седенично. Малко поразхвърляна вече, съответно пак всяка стая има климатик, кърпи, чаршафи, всичко както трябва. Трета спалня, пак е спалня с седенично, тук са нашите приятели. Пак климатик, пак телевизор. И една голяма баня с два умивалника, с хубава душ кабина и туалет. Като имаме още една туалет. Само туалет. Тона е черно и бяло на целия апартамент, което е наистина много добре. И от тук директно на гледката. Здравейте от втория ни ден от почивката в Гърция. Тък му пристигаме на едно диво плажче. По принцип плажа се казва Лагомандра, но има много голяма част, където е с шезлонги, има барове и така нататък. И след този плаж, извинявам се, има малко диво плажче, сега ще ви го покажа. Ето колко е голямо плащето. Ние се настанихме ето там с децата. Диво плащче, няма нито чадъри, нито барове. Колите са до нас, много е удобно. И днес ще бъдем тук. Поне до към 12-1 часа ще бъдем тук. И ето децата вече са във водата. Чакаме още не наши познати да дойдат. И след малко влизаме и ние. Здравейте отново. След обяд дойдохме на един див плаж, който е на 10 км от Неос Мармарас. Малко плажче, може би около 10 метра пясъчна ивица има. Като вътре във водата са само камъни и водорасли. Пясък има много малко само в началото. И така доста по-навътре, където е дълбоко, е също посещило. Много приятно местенце, има само на чадъра от една част на вила, която се смъкне надолу. Иначе няма барове, тясна ивица. Малко хора има, много приятно място, закътано. До сега с моя приятел се гмуркахме и гледахме с маските под вода. Направил съм някои кадри, интересни, ще ви ги покажа във видеото. Да видите какво сме снимали, какво сме видяли. Сега ще ви покажа и плажа. Къде отиваме? На ресторанти. И? Ще вечеряме там. Така, както каза Боян, отиваме на гръцки ресторант. Запазили сме си места тази вечер. Един ресторант тук в Неос Мармарас. Препоръчан е от една моя позната, която е идвала тук няколко пъти. Каза, може би е най-доброто заведение за хапване, за вечеря там.
Така че сега отиваме нататък. Също ще дойдат и непознати още 4 човека. И по-късно ще ви представя и самия ресторант. Това е заведението, което сме запазили места. Сега ще ни настанят. Добре заварили. Добре дошли. Здравейте. Приятни празници. And I am Katerina. Your table is 12 persons, correct? Окей. Okay. Да, и аз ли съм се откликнал? Добро утро! Днес е третия ден от нашата почивка. Тази сутрин реших да се разходя до близкия резорт по пясъка, който се намира до градчето Нилс Мармарас, може би на километър 2. Но стигнах до едно място, където една река имаше, се влива в морето и не ми се газеше. Тоест беше малко над коляно, с къси гащи съм, трябва да се събувам, иначе са намокра и така нататък, не съм ходил нататък. Стигнам оттам и сега се връщам към мястото, където сме отседнали, до апартамента. Направих една добра разходка. Няма жива душа. 7:20 е вече. За разлика от снощи, където в 12 часа просто в града гърмеше от народ. Всичко работеше. Заведения за хранене, дюнерджинци, дори магазини за бижута. Просто явно по морето е така. Днес времето е перфектно. Почти вятър няма, за разлика от вчера след обяд, където така доста беше ветровито. Може би затова са и вълните тази сутрин. Водата е кристал. И гледката към градчето е супер. Ето е нея. Намираме се на плаж Лагуниси. Намира се от другата страна на ръкава, където сме отседнали. Има много голяма платена зона с чудър и бар. И има малка зона, свободна, където сме отседнали ние, с доста голяма скалиста част, която е много така привлекателна и за гмуркане, и за плажуване. Водата тук е тюркуазена, тюркуазен цвят, много красиво отгоре. Честно казано, когато се гмуркаме, не ме впечатлява толкова спрямо плажовете, където бяха вчера. Но нещо различно, готино място. Ето сега ще ви го покажа.
и други неща. Като свински каренца, бургери за децата. Добър вечер. Тази вечер сме на друг ресторант. Да, на поредния. На поредни. Поредния красив ресторант. Гръцки. С прясна риба. Сега ще видим колко е прясна. Прясно замразена. Тази вечер сме на едно друго заведение, малко по-нагоре от нашата квартира. Там някакво. Това става някакви Аз аподи. ви казах да стигнем там. Що на удницата? Да, ама за Може да има децата нещо няма. безплатно. Тази вечер сме на поредния гръцки ресторант, само че в друга посока, малко по-нагоре от нашата квартира. Сега ще видим за какво става въпрос. Предлага доста интересни фреш фиш неща. Не е ли такова? Seafoods. Но важното е, че има трамплин за децата. The next day. Днеска е последния ден от нашето море в Гърция и от многото обикаляне на доста плажове, накрая останахме в Неос Мармарас на един така южен плаж, голяма плажна ивица. Имаше една водна атракция, където се пусках с Боян, с големия ми син на нея. Направих доста видеа, ще ви ги покажа в видеото, кадрите, но сега тук с комшията решихме да дойдем до резорта, където ви споменах вчера. Много голям резорт, но яко голямо яхтено пристанище и сега ще ви покажа и яхтите тук. Просто са... има яхти за много пари. Нормално. Той резорта и той е за много пари. И ето това е една част от порта, където е към резорта. Така има доста добра, голяма яхта. Навътре има също големи яхти. Просто има една ограда, където няма как да мина нататък, за да снимам. И връщаме се наобратно. Нашата почивка в Гърция свърши. Така нагласихме багажа и... Айде, бобче. И след малко тръгваме посока Банско. Ето го и малкия, т.е. големия тигър. Тръгваме посока Банско. Имаме около 4 часа път. 30 градуса, 9 часа сутринта. Но това ще бъде. Лято е все пак. До скоро!